Привет от ви поражени комплекси. Аз съм Виктор и днес искам да ви покажа една нова въздушна пушка от Gamo. Това пред вас е вече добре познатата ви база CFR, но с доста иновации вложени в тази пушка, които ще обсъдим след малко. Да започнем както винаги от цевта. В началото на цевта виждаме наличието на стабилизатор, който придава доста по-стабилна траектория на чашката по време на изстрел. Като говорим за изстрели и траектории, хубаво да отбележим и наличието на фиброоптични мерни прибори от Trugo, които са изцяло настроеваеми по вертикала и хоризонтал. Зареждането при тази пушка е малко по-различно. То е осъществимо благодарение на лост, който е поставен точно под цевта. Цевта е фиксирана, това е предпоставка за по-добра група и изстрели. След като заредим лостовият механизъм, можем да отворим помещението за случая 5,5 мм чашка. Стигаме до повдигащата релса. Благодарение на тази релса можем да повдигнем нашата мерна линия или пък другият плюс е, че можем да монтираме оптика с по-голяма външна леща, без да опре в цилиндъра. Под тази релса се крие база, 11 мм база тип лястовича опашка, благодарение на която отново можете да инсталирате допълнителни оптични мерни прибори. Стигаме до добре познатата CFR база, полуложа и приклад. В началото на полуложата се забелязват гумени вложки с доста изразени накатки, както и в ръкохватката. Тези вложки са двустранни. Благодарение на тези вложки можем да си осигурим доста по-стабилен хват, докато боравим с пушката, като това е предпоставка за по-добри изстрели. Следващата иновация в тази пушка е прецизният спусък, наречен SAT. Този прецизен спусък притежава два етапа, за които ще си поговорим отново след малко. Пред този спусък може да забележите и добре познатият вид предпазител от Gamo, с който се борави изключително лесно, става и за десен и за ляв стрелец. Стигаме до ръкохватката и приклада. Приклада е добре познатият на всички тъмхол приклад с дупка, благодарение на който можем да боравим с спортни пилото хватове за по-добра групираност на изстрелите. Следващото място е подбузникът. Както виждате, той е настроеваем. Благодарение на два шестограма в предната и задната част на приклада можем да повдигнем или свалим нивото от този подбузник, така че да ни е най-удобно. И на последно място гуменият затилък с новата система в него, наречена SWA. Това е набор от 3 силиконови блокчета, благодарение на които абсорбацията на отката по време на изстрел е доста по-добра. Всички тези екстри ще поговорим точно след една секунда. IGT система. Ето какво представлява тази система на външен вид. Наподобява страшно много на амортисьорът от багажника на колата, но не е точно така. Тази IGT система е пълна с сгъстен въздух вътре. Няма нужда от поддръжка или ново напомпване. При всяко зареждане, при всеки изстрел, параметрите са абсолютно едни и същи. Така, с този детайл елиминираме други 4 детайла в една стандартна въздушна пушка. Това са водачна пружина, бутало и уплътнение, които вие непрекъснато трябва да поддържате, за да можете да поддържате пушката в едни стабилни параметри, които да ви удовлетворяват всеки път. Докато тук това е елиминирано с един единствен детайл. Така, другото атрактивно нещо при тази IGT система е, че тя притежава до 10 пъти повече живот от една пружина. Пружината много бързо се амортизира, може да се счупи, възникват корозии и какво ли още не. Второто хубаво нещо при тази система е по-малкото шум. Трето, по-малко вибрации. И четвърто, почти никаква поддръжка. IGT система, произведена от Gamo. Какво е SAT системата? SAT системата е прецизен спусък на два етапа, регулируем. В предната част на спусъка ясно се забелязва предпазителят, нищо ново, свикнали сте вече с него, може да се работи с него отляво и отдясно. И ето го и самият SAT спусък. Така, първият етап, празният ход, и вторият етап, самият изстрел. Значително по-малко усилие, не е толкова експлозивен и рязък, както стария спусък, като това е един от проблемите реално за по-лошата групираност на изстрелите. Това напрежение по време на изстрел може да бъде регулируемо с помощта
на една отверка, като винчето за тази регулация се намира точно зад спусъкът. Всички нови пушки, които пристигат в момента, са снабдени с SAT система. Повече за тази SAT система можете да прочетете на нашия интернет магазин www.guns.bg. SWA система. Що е то? Тази екстра вече е вложена в 95% от пушките на Гама. Какво представлява тази екстра? На пръв поглед това е един гумен затилък. Целта на гумения затилък, знаете, да абсорбира напрежението от ката, т.е. по време на изстрел, и да ви придаде ергономичността, от която се нуждаете, докато боравите с едно такова оръжие. Обаче голямата разлика в случая при този затилък е 3 силиконови блокчета, модулируеми, с помощта на които тази система става още по-ефективна от стандартен гумен затилък. Какво е толкова модулното тук? Точно с едно движение можете да извадите силиконовото блокче, така че в тази зона затилъкът да стане доста по-мек, а в долната по-твърд. Естествено, вие можете да извадите и трите силиконови блокчета, като затилъкът става в пъти по-мек. Сега предстои да разберем как ще се представи Gamut CFR IGT в 5,5 мм калибър на тестът с хронограф. Зареждаме първият изстрел. Първи изстрел 193,9 метра в секунда. Втори изстрел 190,2 метра в секунда. И трети изстрел 185,2 метра в секунда. Задоволителни параметри от Gamut CFR IGT в 5,5 мм калибър. Тази пушка, както и още много други неща, можете да откриете на нашия интернет магазин www.guns.bg, както и в нашите магазини, позиционирани в София, Пловдив, Бургас и Варна. Аз съм Виктор и до следващия път.